Хотелът още си е тук. Сладкарница Малина. Няма я. И ягода липсва. Това е част от мое стихотворение. Какво прави тук? А дали някой му обръща внимание? Тази улица Богородица е съвсем различна. Не си я спомням такава. Друга беше преди. Колко много сгради има сега. Но има запазени стари следи, духът на Бургас, градът на мечти. Някои сгради са хубави. Други напълно излишни, високи, странни, но не поетични. Какви са тези детски колелца, с които младежите се придвижват днес? Много смешно ми изглежда. Преди момчетата мечтаяха да излязат от казармата и да навлязат в живота смело. Гъбката е все още тук. Много нощи съм съзерцавала звездите и все съм искала да ги докосна. Така че дланите ми винаги да парят. Да нося дух на слънце негасимо и бурно да горя, да не догарям. А сега, когато вече съм звездичка в небето, знае какво означава звездата да гори от теб. Не означава ли да грее в очите ти? Когато нощем улиците жадно на стъпки хиляди шума и свира. Дойдох да търся своите следи. Недоизплакана сълза. Не бойте се, че всичко в мен кърви. Това е дисекцията на любовта.
Макар и не от жива плът, не съм посока, но съм път. Стига съм търсила, казах на слуги. И пожелах да ми станат орисници всички човешки науки. Не за да бъда всевластна незнайница, нито с човешките съдби да играя, а да гребете от мене и никога да не ме изгребете до края. И аз ще бъда жива! Жива! Вечно жива! Вечно жива! Защото моето слънце няма да залязва.